И здравейте, любители на хорор игрите! Днес ще играм на една нова игра, тя се казва Content Warning. Излезе през 2024 година и целта на играта е да слезете с една капсула в подземията на Ада и да снимате чудовища. После трябва да се върнете в реалния свят, да направите видео и да станете известни. Ако видеото ви хареса, може да се абонирате с лайк, да включите камбанка за известия и да посетите каналите на моите приятели, с които снимам тази поредица. Линк за каналите им ще има долу в описанието. Поредица е крейзи. Го използвам за моето. Ще използвам капитализъм. Да! Ще си го Ще капитализирам. крадем идеи! Записвай докато го правиш така, че ще го използвам. Ще ми крадеш идеята, както социалистите са откраднали идеята за Лада от Фиат. Проблем? Те могат да се измъкат и аз мога. Дявола мисля, че прави интро в момента. Човека просто спря като го каза. Това е крейзи. Начинът по който просто спря. Добре, Но хомо? Сливо лице. Виж, Про дава целувка на БГ. Виж. Хелна. После аз съм гей, а не ти, окей, бъди, окей. Шо. Гале, бе. Не. Така ли? Ела тук. Или какво ще направиш по въпроса, ако не дойда? Ще се затворя и ще си депресирам въгълчето. Добре, къде тут да може? За човека да твой проблем? Може да коса това, че е това. Илю. Но... Христо! Здрасти, Христо! Какво слушам? Бро, аз едва ви чувам. Actually едва ви чувам. Ми той Христо откъде говори? От микрофона на телефона си. Бро, буквално се чуваш все едно вела е наполовина звук. Като actually е толкова зле положението. Кажи нещо, бе. Не го ли чуваш? Бро, ние сме сготвени. Христо, имам чувството, че ми говориш през трава. Абсолютно нищо не мога да чуя. Човек, ще кажеш, че аз съм на върха на планината, пък той е, да не кажа в каква дупка. Или пещера. Ушите ми! Какво слушам? Чакай! Аз едва ги Изпукаха ми чувам! ушите, брат! Да, за едно бомбички ти гръмна. Човек! Ало? Брота? Ние сме сготвени. Ние сме толкова сготвени. Ще ги изчакаме малко. Виж, Фел, ела... Днеска обработвах видео, което съм снимал преди една година с Шапкара и с Agents. Фел, ела тук. Ела да ти обясня в плана. Да. Плана е да ми камерата на дявола, защото той е най-кадърен с камерата. За какво говориш? Аз съм най-кадърнил. Човек, аз играх крини с вас и не ме открихте. Буквално бях зад вас ходех. Буквално аз имам сник левел 100. Христо ще бъде опитно зайче, той ще бъде пред всички. Чакай, не го казвай, може да те чуе. Поне отиди долу, в смисъл. Малко по-малко може да те чуе. Те са АФК, бе. Бо, не ме интересува. Доколкото знам, могат просто да ни слушат. Здрасти, дяволя. Що не говориш, бе? Що се мютнат? Той знае ли, че е мютнат? Не бе, бик ли ще имаме? Би! Чакай, казах ще направи!
Дайте ли как ще бъде? Bisexual! О, не! Не! Get out! Аз слагам да на този екран. Я слагам на този екран. Давам Д. Да, малко се телепортваш, ама не е проблем. Стига на теб да не чува. О, да, имаме BG Pro, УУ и... Какъв е плана? Нека видим плана. Аз ще да го обясня, но не, трябва ти да го направиш. Вземете си някакъв снакс, някаква Да, малко напитка. ли? Ни просто храни! Дем, в България сме говорили на Седнете и да си български! Пуснал съм запис. Окей, аз да съм спирал. Тъй, че моля внимавайте с езика. Дай си ми наляво. Ябълките ни! Изчезнаха! О, не! О, добре, тук О, сме. да! Аз думах, че сме в друго място. Йоане, нещо велико се случи. Виж. Да, погледни. Yes. Гайс, има звезда горе. Ой! Пропуснаха, гайс. Айде, слизай. Къде сте? Какво стана? Нищо. Фана го звезда. Айде, идвайте. Тък му казах, че има звезда, но кой ли да ме Кокълче, чуе? кокъл. Това Ето, не че има ето. смисъл аз да го гледам. Тук има ли нещо? Камерата, дяволе. Да го взема ли? Накъде Да сме го взема сега? ли? Снимаш ли кокъла? Как ще личам това си DVD-то? Ще ми е много малко. Keyboard и маус, окей. Броски, може да има чудовище тук. Броски, какви са тези звуци? Къде е човекът с камерата? Вие къде сте? Не падай долу. Мале, Христо ма оплаши, Не помислих, че падай Христо е долу. импостъра. Не падай. Помислих, че Христо е импостъра. Не. Умираш. Там не е хубаво, не е хубаво там. Йоане, я да я свържи микрофон. Чакай. Ай, звезда! Къде? Слизай! Дяволе, снимаш ли? Сега ако не снима акшели ще е тъжно. Къде отиваме сега? Айде след мене, идвайте. Паяк! Бягай! Дупката! Топката! Ой! Гърба ми! Фейл? О, Фейл? те с къде са? Не знам и не искам да разбирам. Идвай, Фейл. Давай да се махаме. Трябва да търсим изхода, бързо. Не, насам. Не, може да и да е насам. Хайде. Да. Те май са долу, дай да ги... Не знам. Звучи ми, че са отгоре. Коси! Да, жив съм. Помощ! Какво искаш да направя? Оцели го! Оцели го. Ох! Но и той оцели мен. Жив ли си? Работи по въпроса. Не един удар съм! Оцели го! Не един удар съм! Оцели го! Те са толкова заготвени. Ми Христо умря от паяк. Да. Ето дявола... И дявола също. И така, дявола ще умря от паяк. Айде! Те го изяраха. Айде! Чек, казах ти, че сме заготвени. А Христо къде отива? Христо! Той май не осъзна, че дявол е мъртъв. Той ще се побере в короба без... Той ще се побере в короба без... Не, той камерата. е етажите. Той е на моя етаж в момента. Той май ще се кучи. Христо беше кукнат. Всеки ли умря? Да. Да, всички умряхме. Аз умрях, защото ме хванаха 50 пажи. Ние бяхме долу, двамата. Ние бяхме в капан с едно чудовище в Слави. запълнена стайчка. Кажи просто Солари.
на синя. Поне сме на най-лесния мап. Мога ли да Да, взема стол? Така. Арно. Ех, не мога да взема стол. Илионе! А? Аз сега ли съм? Все, което искаш. Гледайте за звезди. Мисля, че... Не, аз тръгвам, чао, няма да умирам. Не, Какво има там, бе? червей. О, да! Не. Не ми се занимаваш, червей. This moment that he knew he fucked up. Гайс, не идвайте! Червей още е тук! Червей още е тук, гайс! О, жив бе. Това не е червей. Положение. Гайс, помощ! Гайс! Взели камерата. Гайс! Гайс, помощ! Ихо! Браво. Нищо няма. Чакай да... Максуда, тук ли е? Тук ли е дебеля? Максуда? Максуданци? Нали не съм клекнал? Да, не съм клекнал. Не. Аз ви казвам, това чудо, взечи ме колко смашва. Ето вчера починиш не е снимано. Битко, остани са! По новините си! О, вау, колко... Това ли беше, бе? А не. Колко време седиш и го гледаш това, бе? Колкото трябва, брат. Да не даваше фронт шотове на камерата, damn! И зад геймър крос едно! Те, глада! Аз съм просто спро! Damn! Максуда? Максуданци? Гледай, 1000 гледания. Yes. Някак си. Човек, аз мисля, че вече заспах два пъти, докато го гледам. И аз така, ама че друг въпрос. О, вау, най-доброто качество. Ето тук долу има views, бе. Ето тук долу. Чикокал. Къде? Ето тук. Това не че има смисъл аз да го гледам. Мале, Христо, Паде долу е crazy skip. Вечно. Бягай! Дупката! Не мога влеза! Разбра ли защо сме се разделили? Защото Христо е дебел. Да. Защото Христо е дебел е crazy. 320 долара, кога ни направихме? Ало? Ами... Айде, дай ти го. Какво бе? Чакай. Аз сега те види дебели. Йоане! This Какво? moment that he knew. Това не е никак добре! Не сте живи ли са? Добре! Какви? Ахил Я на дай деца. да прегърна. Да. Да, дай да прегърна. Има много голям проблем. Паднах с камерата извън мапа. Ето. Паднах с камерата извън мапа. Аз съм хората, бе. Пева ти влие. Падна... Падна е... Фела е паднал от мапа с камерата. Абе, пичове, ви сте най-големите unlookери на света. Има две лазерни кучета. Има две. О, на. Велю.
Къде е камерата? Help me! Коц! Влизай вътре! Баса! Баса! Работи по въпроса! Работи по въпроса! Не на там, бе! Събите века напреден, колкото Ох, да се макар. напреден. Айде! Какво ръка е? Айде и кучето дойде! И кучето! Всеки дойде, Изключи си фенерчето. Напред! Напред! Да, напред! За тебе! О, клюва, Не те бъде толкова толи! надолу. Буквално горе ги Зубите! Ето горе, като се понимай. Без да го заобикава. Да, той се запи точно в кучето! Христо! Айде и двече кучета, и двече! Айде! Мале, мале! Мале! На! Майко! Това трябва да е канибалство! Бъде, това взеш така си едно люкса би... Скай! Лукъм се бие. Плиз същата. Не! Ау! Не! Не! Еме... Не тази! Почвам френската революция. Yes, sir! О, Мейснат е! Ти си мейснат! Снимам. Гай, спокойно ще го направя. Не дей да ходиш натам. Но мога да го направя! Моля, че се не дей. Файн. Кокълче. Но там нищо. Има още лазери при нас. Лазери. Да. И още кокълчета. Не мога да вярвам, че се радваш още на Алло. колкото лазери. Гайс. Звезда, помощ. Работи по въпроса. Оцелих ли го? Отели го! Let's go. Хвана го отрап. Тук къде сме ние, ама ние сме на дълбоко. На къде искаш да ходим? Насам какво има? Не, насам не. Защо Не, искаш тук, да ходим? не, няма това. Аз изглъщам долу. Тук няма нищо. Тук отстрани има. Също стои. Не е натам. Не. Тук има... Хайде. Паяк! Наобратно. Макрос! Бе! Уоу! Аз съм бързъп! Не ме хвана! Help me! Не мога да ти помогна, човек, сам си, сори. Опитах се. Звездата, внимавай! Аз съм звездата. О, не! Чух нещо гадно! Пази се от... Тун-тун, Сакура за теб! Уоу! Айде бе, тук ще се го... Не! Дяла май умря. Кой е този тук? Христо. Христо! Дяволе, жив ли си? Дяволе! Не знам къде ти е нефчето. Тук съм без соп. Дал ми бъгна за малко. Колко процента си използвал? Или остава да? 40% има още. Колко? Не ходи на там, тун-тун, Сакура е там! Да, там има том се буд. Тук. Аз нямам лазер, че бе. Не е лазерите, човек, това е скучно. Бати, чу! Тук има ли нещо? Гайс? Гайс? Почакайте ме, плиз. Не издавахме друг селище. Да, ние нека да селища. Нормално. Вие къде сте, тук ме някакви... Охлючо! Охлю, помощ! Разкарайте го! Ей! Ела, след мен, бе! Ой! Отива на столбите, гайс. И мога да го качиш на покрива, как ще го гледаме? Парите, човек, парите! Не, сега. Аз го взех! Аз го взех! Пускай го! Снимам.
Наобратно. Яни, изглежда видеото на твоя екран. Кой е този тук? Те изглежда много по-чисто. Не, бе, защото не ми лага. Лазерите, бе. Бати, чу. Разкарайте го! Battery 80%. Йо! Синайн! Моето и око, бе. I wonder if he go to the center. Той бройте докато мен ме нямаше. Мразя този мап. Гайс, искате ли да направим интро докато влизаме или? Ако искаш прави, аз не съм. Добре. Бет. Добре, почакай. Йо! Днес аз и бродата ще влизаме в меншана. Мистър Бист ни плати 2 милиона. Ако оцелеем, така че да спечелим парите. Ще се опитам да гушна някой чудовище. Ще се опиташ да направиш. Там да те Чакай, заболи. може да се опиташ да направиш фейл? Мисля, че мога да го хъгна и да го стъмпна. О, вау, това е крейзи. Само да не те заболи. На практика ще се хилва, защото се докосва. Или? Нещо интересно? На практика има чудовище някъде около мене. Ти къде си? Напреде. Hello. Hello. Ние в света на френджили сме. This moment that he knew, he fucked up. Дявол! Хъпвам дявол! Къде си? Guys! Guys! Гайс! А. Гайс! Тук горе има звезда. Трябва да идваш, дявол умря! Работи по въпроса. Давай, трябва да отидем на по-безопасно място, искам да те хилна. Спри! Да, благодаря. Яма хилни и мене и трябва да снимаш чудовището, което уби дявола. Хилни ма само. Да. Хилнах ли те? Готово. Дай! Дадох ти го. Надолу, хайде! Хайде надолу. Бегай тук. Къде Ей ходим? го трупа на дявола, снимай го. Колко? Той умря от една кучия, брат. Да, аз видях Умря кучата. от кучия. Колко тъжно. Да. Неговата Снимай ли го жертва... трупа? Снимах го. Снимах му трупа за няколко секунди. Докче! Прото! Помощ! Газ нагоре, газ! Не спираш! Бягаш! Не виждам. Чек, тук го открихме духа. В смисъл, тук е духа. Виж какво да прави на дявола духа. Това не... Коси? Какво? Има нещо в коридора. Кой? Май. Коридор. Вратата се отвори сама. Ако да продължи, защото вратата ще се отвори. Брат. Нямаме много кислород. То това е. 11%. Брат... This moment that he knew, Бабичката! Умрях! Живей! Ти живей! Излизай! Зад мене! Дай ми пак шутове! Помощ! Не мога!
Свържи ми и камерата! Бягай, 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 бягай! Газ. Лагай, крейзи. Не лагай, крейзи. Neki datni gol через месец, йо, изход, отлично, 4 гола геймбега пелка, когато се, какво пише? Захуши нас. Издат Никол през месец. Не. Чакай да видя чудовището за това да снимах тук. Да би играл. Добре. Ей, 1000 гледал ня, бро, бе. Чакай. Аре, сме на 2000. Е така наведнъж. Извинявай, брат. Бенгъл, казвам ти, бенгъл. Вали, как си бъгнал! Човек за това, искам аз в момента да ме камерата, защото бъгвам по такъв смешен начин. 1700. 1800. Аре да бъдат 3000. 1900 ще има ли? Човек аз се обърнах сега на къде да ходя. Няма 2000! Човек казах, че ще има бабачката да ще запита Аз как го ми дава сейвам това бакшот. на десктопа се го сейвам. Че казвах, че ще... Аре, аз ще го сейвам, аз ще го сейвам. Че казвах, че ще покажа как ми биха бакшотове, ама. Сейвам ти десктоп. What? Добре, къде правим интрото? Преди да почнем, за интрото трябва Христо да дойде. Чакай, засете на там. Снимаш ли? Да. Давайте, заедно! Радиация? Това не е добре. Къде има радиация? Радиация? Да. Айде не! Зехио? Не яздърш, моля те. Какво ти казах? Какво ти казах? Фейл! Бро, умря ли? Твоето умря! Някой да вземе хъга! Аз ще го взема. Къде е хъга? Ето го. Някой друг на който да му трябва Някой друг да иска радиацията? Да, някой друг да иска радиация. Аз се искам. Не! Ще травмираш за тебе. Сега накъде да ходим? Ще го травмираш за нас. Това беше малко тъпичко. Снимай чикокълчето, бе! Снимай чикокълчето. Погледнете ме. Какво правиш? Бро! Чек сега, ако излезе тук, actually ще се кречи кутнал. Дукче, айде не да си тук. Айде да не е тук дукчето. Кокълче. Отгоре, Къде? Звезда. Дявола ще да влезе в нея. Да! Осъзнах и аз за малко, докато снимах кокола. Гайс, къде сте? Айде следвай. Аз минах под него и оживях. Айде следвайте дявола, дявола ще бе водач. Дявола да е водач е крейзи. Че казвам с камерата, трябва да съм в средата поне. Да. Или последен, ама средата е добре. Пеле, няма шанс, че умря от радиация. Брат, какво да направя? Чернобил ма достигна. Ти ли соп? Открихме втория изход. Не, Христо, не. Айде, пичуе, внимавайте. Да. Има дебело чудо тука. обичате. Дяволе, той иска тебе. Йоанне, не бъде толкова груб към него. Какво гледам? Дявола се върна при радиацията. Викате ли ви да го усетите?
О, не към него! Към тавана или нещо такова? То ми ритна трупа, бе, ей! Не сме натам. Айде не на тука. Но- Новите са тука. Имам още 6%. Мога ли да го дръпна? Не! Давай, давай! Давай! Камерата умря! Давай! Дяволе, айде! Дяволе, не! Камерата е мъртва. Като сме горе ще го дръпна. Като сме горе. Ако той скачи догоре. Няма да се качи. Пиче! Броски не се го да дръпна прави. отгоре. Я издръпай хръст към тебе. Не, имам камера. Не го Искаш прави. да те дръпна. Дойде! Тази игра кога стана толкова забавна? Винаги била толкова забавна. Вие сериозно ли те си убили батерия тука? Заслужаваше си, окей. Направи добро интро, окей. Ама се двете и тримата не стойте да карат. Само че мога да се напука. Уай, аз седнах отгоре. Дори коментар го написа. Да, виждам. Look, that's what the fuck. What do you think? Cool. Сменяме 2000, така че да имаме повечето от следващия ни гол готово. Да. Май биме в гледания. Не. Да? Аз мога да почвам от крана. Къде са? Къде съм? Какво така? Попусна. Брото може да се спаси кариерата. Не бе, дай искам да вкарам, дай Няма да моят съд. вкараш. Нямаш привилегията. Не. Какво направи? Не. Не може да се спасиш кариерата дори да искаш фейл. Сори, ама. Сега продължи камерата извън мапа. Не бе, не дай бе! Няма да ти... Бро, не може да спасиш кариерата, добре ми се. Симендио! Воу! Благодаря за паса. Аре, малко ми стана! Не! Не влизай за тях. Какво? Ео. Не, спри! Чакай бе, направил съм го, наместил Не съм го. може да го направиш! Не можеш да спасиш Не го кариерата! правиш. Какво Ето че? бе! Не го Затвори вкара! се! Не беше Той вкарано! зора отвън гейм тука. Броски, спри! Човека може да спаси кариерата! Нали, чека да не може да спаси кариерата. Това казвам! Къде е фейла?
Фейл? Фейл! Брато ни лепна! Фейл! Идвай тук, бе! Какво прави? Какво правиш, човек? Вие съм да го качи на покрива. Вземал съм. Не още. Не го е това да е още. Не го ползва се. И по го... Не го дръж. Фейл, къде изчезна? Ай, ще да питам това. Ще ходим ли да убиваме... Чакай бе, къде са бе? Не мога да спра да съм яткам! Гайс, може ли да дойдете? Аре, идвам далеча. С тебе. Ти са преди. Знам какъв човек си. О! Ударих се в дървото. Ай, Христа, как бъгва обаче! Мара, Христа, как бъгва! Направих бакфлип! Къде съм? Само, че е вече 10, тъй че предлагам да продължим утре. Аде... Окей. Окей.